Здравейте, днес ще играем на MMV. Оказа се, че сървърите отново са пуснати, което беше за мен голяма радост. За тебе и за нещо. мене. Да, защото тази игра, аз съм израснала една идея с тази игра. И като разбрах, че са шутдаунът сървърите и малко ме... Да, стане ми тъжно, носталгия. Нали? Да. Аз искам да сменя ефекта. Аз ще остана с моя бурковия ефект. Добре, И на съм. аз съм зеленото. Аз съм и на Сензадъра. Хора, вижте не само колко готино скачаме. Вижте. От. Ако видите някакви котки, просто някакви... Тази е мърдър. Добре, аз ще бягам тук. Така де, ще напиша в описанието нашите юзернеймове в Roblox. Ако искате, може да ми пратите покани. Също напишете и вашите в коментарите, за да може да играем с вас и да снимаме видео заедно да играем. Да. Напишете в коментарите какво искате да снимаме в следващото видео. Тук някакви са паднали като... Добре. Ето те, едва видях къде си. Толкова високи хора, че направо... И на се. Добре. Аз много време съм играл на Кисъл. На този мап. Един път с една приятелка играхме, ама... Коя тя? You are best. Лили. Да, you are best. Какъв е този мап? Аз защо за първи път играя на този мап? Мале как? Видях хумора. Мале, някаква кутка. Малко ме гъкнаха. Трябва да взема пистолета. Гледам те само какъв е дребен по сравнение с останалите. Имам хихикащо настроение. I can give someone murd a sheriff. Идва. Другото, като клекна как ще изглеждам? Ян. Добре, бе. Добре, къде е аз? Нека приятел ма джойна. Тази е шерифа. Коя е шерифа? Една синя. Я сега ще средя мърдъра. Шерифа е една синя, няма никаква синя, има момче. Че да не се чимаре. Хора, аз съм казал в видеото на Бощар, казвам го и тука. Много хейте чимарите, но самата винаги чимам с някой. Добре. И хора... Давай, казвай. Напишете в коментарите как върви таскалото. И дали сте с вече сляпо настроение. Виж, че е малко мрачно. Но да пропуснем. Да. Важно е настроението. И също така напишете кой ви е любимият мап в MMV и Murder Mystery, тъй като те са еднакви. Винаги върват. Да. Просто някой път слагат по-различен. И на си. Шериф?
На тебе кой ти е любимия мап? Ами честно казвам, или то е Бинч мапа, или Кесалон. Мене ми е Фактори. Да, Обожавам то е го хубаво. този мап. Ей, той също е Да, много да. готин. Знам кой е мърдъра, тая, която е с... без много дрехи. Гачи, мерник. Аз не виждам да се учени това около себе си. И хора, моля ви се, вижте, ей, това... Вижте този танц, как седи с ходката. Смисъл, какво да кажа? После това пък и Или пък ей това. разработчиците, между другото, Джидо, ела виж, правиш шпагат. Ево разработчиците. Вижте, ма как си да бе. Ма да типото. Ма то е много сладко. Айде да почва с гъчиците. Айде, аз с това ще... Айде. Шериф. Добре, аз съм иначе. Шериф. Винаги на този мап съм шериф и винаги ме гъкват. Ето малко е по-труден този мап. Защото много е даже. Аз обаче искам да взема един емоут. Знам, че не искам да ме гъкнат. Даже Кой е мърдъра? не знам. О, май знам. За малко да му отида. Кой е? Дискриминация към котките. Да, нали? Някакъв зелен нож трябва да е. Как ми твърди зелен нож. Джидо. Той е нуба ли е? Да не е тос. Не, той дори не се сменил оръжията. Имаше някакъв, беше зелен ефект. Сигурен съм. И къде е тоя? Не знам. Много чакай, че не мога да се кача по стълбите. Мале. Она е цветната. Една цвета. Охана бе да ходи. Той тебе се то прави. Не, жива съм. Една цветна. Чакай де. Тя е на коридора между втория и третия етаж. Ти в коридора. Да, знам, точно там минах. Добре, да прекъснем. Нищо не е станало. Бе, голяма работа човек да ни пукне един път. Някаква бара. Тия буквално са тимъри. Сега ли го разбира? Май, не са. Ние сме тимъри. Тая уникорн лов ми е много позната. Да, нали от някъде. Не знам откъде. Окей, хора, ще се включим, когато започва другия мап. И хора, сега започва новия мап, т.е. новата игра. И след този рун ще приключа с видеото, тъй като трябва да пиша домашни, да. Мърдър. Сега някой ще ме гъкне. Пиша причина на 12 годишни дете. 11. Добре, бе. Опа, аз се съм мърдър. Джидо лази ме с капания пистолет. Сега не ме гъквай, дай ми да гъкна другите тогава. Първият човек, който гъкна, се оказа шериф. Гачи късмета. Айде, опа. Айде, опа. Пърля е много. Го.
Така да, yes. Ма аз съм махам там. Желателно е. Това е една друга котка. Абе защо бе от мен и вътре, бе? Защото гуквам тая. Не, тая е тук мене, там котка трябва да убиш. Ама да не убия тебе вместо другата котка. Аз ще ползвам пистолета. Ама не ме убивай, ако обичаш. Като миналия път. Нека да го виж това тогава. Бе, това защо бъде към мене, бе? Защото искат да убият тебе. Защото е малумен. Дзидо, бягай. Айде бе, пукни бе, пукни, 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 пукни бе! Пукни бе! Айде бе. Добре. Добре. Чакай, че мога да се кача по стълбите. Ох! Ма има друг някой. Не, няма. Чакай, ще проверя. Тука? Няма. Много си малък. Yes, victory! Айде, спечелих! Та-та-та-тат! Та-та-та-тат! Тара-та-та-тара-тара-та-тат! Спечелих! И окей, хора, това беше цялото видео за днес. Надявам се да ви е харесало и не забравяйте да се абонирате за моя канал, за каналът на Божи, който ще изпиша тук на екрана. Също така, не забравяйте да слагате лайкове под това видео, да напишете в коментарите всичко възможно, което ви помолихме и от нас. Чао!